Уважаеми зрители, сигурно сте останали с впечатлението, че в нашата държава изключително рядко се намират хора, които застават с лицето, с името си и говорят за скандални факти, било за корупция, било за прегрешение или престъпление на разни влиятелни хора. Такъв е случая и с Стойчо Стойков. Няма как да не си го спомните от участието му при Люба Колежди. Всичко това беше преди около година и половина. Сега ще разберете пък защо Стойчо отново е тук в нашето студио, но първо да се припомним участието му тогава. Лично аз съм бил с Георги Цонев, двамата. Те си идват и той един сак с пари до него и почва. Идва, аз стоя до него и той ги им браздава. Ти фашаш тази зона, ти тази зона. ДПС-то дават парите, Георги Цонев и ги прибира и почва да раздава. Мариан Цонев като кмет беше ли избран с помощта на купен бот? Еми да, беше избран с... Той е кмет на ДПС. Да, да. Всичко се плащаше, регистрираха се странични хора в Гурко, Пенчерел, Конари. Виждали ли сте кмет с 6 човека охрана, въоръжени, в някои село или в град, с бронирани автомобили? А вас защо не ви е страх? Ми откуда ме е страх? Те вече един път ме гърмяха. Оживях, за жалост, оживях. Обяснете ми вашата роля. Еми, той ме пращаше при мои роднини. Кой при... той? Мариан Цон? Георги Цонев. Сина на кмета. Да. Той командва там. Той ми се обади тогава да си дойда от Испания да му помогнем за... За избиране. За избирането, да. Той беше изядал на балотаж тогава. Така да ще ви дам по 5000 лева да раздавате на хората. Там си записваха имената на хората, които трябва да гласуват. И даже по горната махла там ги наказваха с спиране на води. Казаха, че ще им съборят къщите. Ако не гласуват. Ако не гласуват, по този начин. Да, по този, да. Как си идват, носят си, нашите хора си ги разпръскват по нестенцата, по хората, на някои дадат, на някои го излъжат. И така си продължават. И за местни, и за другите избори. Казал съм навсякъде. Казал съм в Стара Загора, в Гедебоб, София. Разказал съм, но все ночи нищо не съм разказал. Записват хора след това с тези записи, си ги изнудват по най-различни, с записи, с видеокамери за заснимване. И хваща човека и той няма на къде да мърда. И плаща като поп. Както господин Антон Елмито плаща си и продължава да плаща. Така, господин Стойков, кой е Елмито? Как сте го фанали? Какво сте заснели на Елмито? Елмито си го изнудват по някакъв начин. Явно са го записали с някакви техни компромати. И постоянно човека си плаща колкото те си поискат. Лъжат го за... Бяха го излагали за последно за някакви багери, трактори от Украина, че ще докарат. Този кранови, е бизнесмен, така да? Да, бизнесмен с строителна фирма се занимава. Кажете и вас как ви гърмяха? Мене ме гърмяха на заведението горе на Хаймбо, аз на предела. Беше 1 октомври, преди 2 години, 12:20 на обяд, заведението беше пълно с народ. И помагам на персонала да слагам покривки на масата. Излезнах извън чадъри, нямаше разпънати чадъри там, явно се открих на хубаво място и получих изстрел в гърба от гората. А какъв беше куршума? Пушка или пистолет? Пушка 22 калибър. От Балкана се чу изстрел и
Така. И се прибрах вътре в заведението, обадих се на началника на полицията в Гурково. Това, доколкото разбираме, е ваша снимка, където е, се показва къде е влязъл куршума. Да. Влизал там и се спира точно до гръбнака ми. За късмет. За късмет, да. Точно в гръбнака. Даже докторите ги беше страх да ме оперират в Стара Загора и и се нави господин Габровски в София, в Пирогов. Това е известният професор Габровски, който да. Май, мисля, че е най-добрият. Той гарантира, че ще ми извади куршума и така стана. Разбрали се кой стреля и защо стреля по вас? Ми втора година няма разкрити, няма никакви резултати. Бяха казали, че са намерили коса на мястото на престъплението. Не знам какво друго са намерени, но човек няма намерен. Няма и фанати за това престъпление. И тези хора са все още на свобода. А вие поне разбрахте ли каква е причината да стрелят по вас? Никакво. Не знам защо. Не знам за какво са стреляли по мене. Явно нещо съм пречил на някой, но не знам защо. На кого. А това, което казвате, разпитвахме в ГДБОП в София? Разпитвахме в Казанлък, в Стара Загора, ГДБОП, криминална полиция. В София също. Но няма никакви резултати. Предполагам, че сте потвърдил това, което казвате при Люба за парите, които са давани за купуване на гласове? Ми да. Давали са, купували са гласове към... Но то купуването... Всичко съм потвърдил, каквото трябва. Но имам съмнение към кмета на Гурко, Мариан Цонев и синът му Георги Цонев. Те да са извършили това престъпление. За кое престъпление? За стрелбата. За стрелбата. Да. В смисъл, те самите или са те като поръчители? Еми, той вече трябва да го покажат полицаите, но като гледам полицията, началникът на ГДБОП Стара Загора, са ги хванали с Георги Цоня в някакви ниви до Казанлък. В розите там, снимка са им направили, какво са правили в тия градини там, някакви пари ли са разменяли? Да разбира ли, че тая снимка, която я имаме ние, дайте я тази снимка в тия градини, става дума за Светлин... Светлин Зонов, шеф Светлин на ГДБОП. Зонов, шеф на ГДБОП, който в някакви градини с... С синът на кмета. Цонев. Георги Цонев. Той и Мариан Цонев е бил там, но той е извън... Не може да са го фанат на снимката. И какво правят в тия рози там? Какво си говори с шефа на ГДБОП? И ето сега въпросните снимки. Фактически там в нивите край Казанлък снимките май са правени през месец май, преди предишните избори на 6, на 9 юни тая година. Кажете какво знаете за тия снимки? Ами, какво да знаем? Това е шефът на ГДБОП, Светлин Зунов. Кой от двамата? Че аз не го познавам. Ами, с черната... Дясно на екран. Да, дясно на екран. Да. Така? Шефът на ГДБОП, това е Георги Цонев с червеното горнище. Сина на кмета. Така. А кмета е също е там някъде, кмета но... Кмета е също, но той е страни... Извън кадър. Извън кадър, точно така. Така. И какви оговорки си правят, те вече се знаят. Тези явно от ГДБОП, този шеф, явно той ги пази. Той ги защитава. Кой ги е снимал? Защото аз доколкото разбирам, Зънов е бил изненадан от... И е разбрал, че е заснет. Да. Изненадан е, но сега... За момчето, където ги е снимал, не мога да... Да го кажа. Те много добре го знаят кое.
но и задзенов някакви последствия имаше ли? Ми, до последно знам, че си работи, както си работил до сега. Каква е ролята на бившия шеф на областната дирекция Лазар Христов в цялата тая работа? Защото Лазар Христов, доколкото знам, от предишния вътрешен министър Светлин Стоянов го прави шеф на вътрешна сигурност в София, в Министерството, което е абсолютно ключов пост. Нали, това е Лазар Христов. Да, да. Ми, той е бившият началник на МВР в Стара Загора. Докъдето знам също и той има контакт с Цоневи. В Николаево на последните избори имаш хора, където да снимат, да няма купуван вод, да не се купуват гласове. И този същия Лазар пристигна там и арестува 6 човека от където снимат за незаконни дейности. И той ги арестува. Фактически арестува хората, които са дошли там да следят, да не се купуват гласове. Точно така, да. Той ги арестува незаконно. Даже доскоро излезна в съда решение, че този арест е бил незаконен. Той арестува, мисля, че към 6-7 човека. Другите успяха да избягат. Вместо да арестува търговците на гласове. Точно така. Той арестува просто подкупението. Е, явно и той си взема парички от господата Цони. Връщаме се. Впрочем, защото пак в тежки обвинения хвърляте спрямо бащата и син Цоневи. Не се ли плащи, че могат да ви съдят? Ми да ме съдят. Те ме съдят, да продължават да ме съдят. Аз съм си тук в България, нито се крия от някой, нито нищо. Просто искам да си разбера кой защо искаше да ме убие на 1 октомври. Горе ме постреляха пред 100 човека. Има ли нещо такова, че на тая снимка се показва мястото, откъдето е стреляно по вас? Да. Тук е снимката. Точно мисля, че към 100 метра е някъде. Криминална София идваха, правяха най-различни изследвания, разследваха. Ко са намерили, ко намеряха. Човек няма намерен още. Явно някой потуля работа и тези някои са тези началници на Гедя Бопи. Някои на високо ниво явно си плащат добре и покриват стрелбата. Ако се върнем към купуването на гласове, защото вие споменахте името на Летифов, който е супер ключова фигура и сега в ДПС, не само заместник-председател на от тази фракция, която е към Пеевски, но и дори днес има страшно хвалество на статия за него, какъв любимец бил, колко бил обичан от хората и така нататък. Какво вие знаете като пряк свидетел за неговата роля при купуване? Не искам да коментирам сега нито за Летифов, нито за Пеевски. За партии неща да коментирам. Ага. Но има, така да се разберем, че имате преки пред очите ви са ставали някои неща. По-добре да не говорим за тая тема. Ага. Фактически, накрая да приключим. Вие искате истината относно нещата, свързани с вас? Ами, да. Сега на 1 октомври вече става втора година. Няма разкрити. Убийците са си на свобода. И това може да се повтори пак по мене. Аз семейството ми, всичко сме в страх. Не мисли, искаме да някакво развитие, да видим за какво стана въпрос. Да хванат тези, където стреляха по мене. А не ви ли ми дало при закона, доколкото разбирам, от Испания сте дошъл там, да се върнете пак там да работите? Не, защо да се връщам в Испания? Тук съм си добре, нито ме е страх, нито искам да бягам някъде. Законно си изкарвам парите и всичко.
имам си бизнес и така. Само, че искате да разберете кои са убийците. И защо? Се искат да ме убият. Добре. Еми, хубаво. Така че ще държим връзка, ако имате нещо в заключение да кажете. Еми, за господата Цоня, вие това плащат си на високо ниво там на тия ГДБОП началници. И така. И си продължават явно с техните схеми. Тук тая снимка по какъв повод е правена? Тук като спечеляха изборите. Точно вечерта. Тук Халил Латифов е най-в дясно, вие сте най-вляво, нали така? Да, да. Тогава сте все още от отбора на победителите? Еми, да. Що се скарахте с Цоневи? Аз не съм се карал с никой. Просто от когато ме постреляха, явно те ме забъркаха някъде в някакви техни филми, защото те са големи филмъжи и двамата. И бащата, и сина. Доскоро даже излезе една статия там с техен джип, Рамадан Аталай. Какво прави с техния джип, са го снимали на сараите там при Доган. В Росенец. В Росенец, да. Пред сараите в Росенец, да. Но със сигурност и този Рамадан е заснят от тези, защото те, който им се обади, те заснимват, записват ги, след това и почва да ги изнудват. Със сигурност и той е следваща жертва тяхна. За това става дума, да, ето го, да. Рамадан, голямата снимка с бялата коса и този джип. Рамадан съм го виждал и в S-класа, последен модел, се виждахме така на пътя, но той казва, без нищо да го питам, не е мой Мерседес, не е мой, на приятел само го карам. Ами на приятел, но ето е един от тяхна жертва със сигурност. 100% е записан и там какво е говорил, какво са правили. Всичко, да. Георги Цоня ще му има записи, където може да го изнудва с тези записи. Също имам и Гълъбовския кмет, има шофьорчето му там го записва и праща записите на Георги Цонев и Георги Цонев планува да изнудва Гълъбовския кмет. Николай Тонев се казва кмета на Гълъбов. Лично неговия шофьор го записва и тези записи отиват при Георги Цонев. И Георги Цонев, той е вече оттам нататък, знае какво да прави. Yes. Аз трябва да го потърся Николай Цонев, че на времето го бяха подгонили. Те му бяха още от тогавашните първите години, от както дойде Бойко Борисов на власт, там имаше едни големи истории. След това разкатаха и Общинския съвет в Гълъбово. Тя е голяма история, но това е друга история. Уважаеми зрители, Стойчо Стойков беше наш гост, човека, който беше прострелен преди 2 години, почти след няколко дни става 2 години. Човека търси истината, да разбере кой и защо искаше да го убие. Ето виждате откъде е влязъл куршума и за малко не е засегнал гръбначния стълб. Професор Габровски го е оперирал и е извадил куршума, нали така? Да, извади някакво. Така че дано да има някакво разбиждане. Стойчо е бил на разпит, дал цялата информация, която знае и в София, разпитван в ГДБОП, но до този момент вече близо 2 години никакво движение на практика по информациите, които даде той на всичкото отгоре, бил на ключови срещи, свързани с купуване и продаване на гласове.